Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започна, искам да ви кажа, че ако се интересувате от книгата ми Светината за цянката, вече в TikTok биото ми ще има линк към нея. Също така ще може да откриете долу в описанието на това видео линкче за самата книга. За всички, които си я поръчат онлайн, тя ще дойде с автограф, така че не се притеснявайте, ако сте изпуснали премиерата. Също така, вие ако желаете още TikTok реакции, не забравяйте да пръсте лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. И тъй като доста време не съм споменавал, искам да благодаря на WinBet, че продължава да ме подкрепят. Използвайки моят промокод HEX при първоначален депозит, може да получите бонус до 100%, който е равен на 200 лева или евро, при вторичен депозит бонус до 50% и при трети отново до 100. Бонусът важи само ако акаунтът ви е нов или не сте депозирали досега в него. А линк към техен сайт ще откриете също долу в описанието. А сега да започваме! Айде де! Не мога да почна! Абе, брат! Я! Тебе господин Хаджиев! Тебе ни заричаха комарите тука, бе, човек! Направо, гледай какво става! Тука, тука, насякъде! Него бълхите! Аз е по-рей да го напръскаш! Абе, брато! Ти нормален ли се, пич? Как може тука да ми се оплакваш за 2-3 комара? И аз си го вземи това малумното. Ти не видиш, че мени комара ма хапи целогодишно, каква реклама на мърч! Целогодишно мени си ма хапи комара, мой да видиш, взел съм си даже... Добре. И от как съм взел тази тенис? Само стаквам... по 50 тачки! Хареса ми! Браво, Денка, браво! Охапал го е комара. Между другото, само аз ти мразя да се пръскам с такива спрелове, тъй като после един някакво мазничко. Предпочитам да ме хапят, честно казано. Абе, изтекам срок на годност. Но ви предния път не щимняш. Поръчвай направо. Добър ден. Добър ден. Тук съм, защото съм да работя като учител при вас. Учител. Също ще звънна. Добре. Не мисля, че става толкова лесно. Да, обаче аз нямам никакъв практически опит в моята сфера. Това е интересно. Недостатъчно. Освен това, аз съм хроничен алкохолик и въобще не се притеснявам да правя сексуални навици към студентките. Кажете ми повече. Изключително много държа да науча студентите на остарелите методики, които аз съм учил преди 20 години. Точно така, браво! Много се обиждам, когато ме попитат за нещо съвременно. Господине, имам само един въпрос към вас. Какъв е той? Мразите ли деца? От дъното на душата си! Фата! Понеделник, 7:30. Назначене! Ей, тъй става то! Бившия може да е всякакъв, но пък поне много обичаше математиката. Ай, ще решаваш задачата! Той ще се спомня точно преди да се разделим, събра няколко момичета и го извади. Признавам, бившия може да е всякакъв, но пък много обичаше математиката. Днес отново ще превърнат чалга в не чалга, също както Исус е правил. Така, искам само да кажа, че тук съм коментирал. Май, къде ми е коментара? А, ето го бе! Даже той ми е отговорил! Така, нека чуем! Вино от вода. С помощта на колелото на късмета ще избера поп-фолк песен, която ще преобразя. Тя е различен стил на... и това ще Емануела. Е на Емануела. Супер яка песен, на която ми мина почти цялото студентство. За да го направим нещо по-интересно, сега ще избера и един световно известен изпълнител, в чийто стил да конвертирам песента. Казвам, явно ще правим Емануела в стила на The Weeknd. Прекрасно. Това не си го представям. Мисля да походя с ретро диско звученето на The Weeknd, тип песента му Blinding Lights, и затова започвам с тези диви диско барабани. Следва таската от съмнителен кейген на пиратски софтуер. Задължително добавяме и синтезатор, като от рекламен блок на ножовете Хенкелбах. Сега си представете, че сте на концерт на Алла Пугачова, бивша Съветска република. Трябва ни и синтезатор, който прави. По абсолютно никакъв случай не трябва да изпускаме тези камбанки, като от лека нож деца. Ето тези пляскания в пещера. Накрая добавям и гърмежен лид, на който съвсем спокойно може да правите аеробика в прекалено прилепнало унисекс трико. Точно такъв е саунда. И! Слушаме! Любимата ми част. Чакайте бързо другата слушалка! Let's go! О, брат! Че по гордостта да и останат седи. Брутално! Нека плати, времето си с мен, даже и сълзите ми. Я я призим.
И сега той е стария саунд тука. О да, let's go! Е, не брато. Значи тоя пич няма слабо. И как може да има само 80 000 последователи? Искам на следващото видео да отидете и да го наспавите с Shadow Army. Разбира се, да го последвате. Това видео има 300 000. Заслужава повече. Какво те е страх? Тука, Цветка! Добре, ще успокоя, паяци няма. А какво е? Да, наистина. Жалко, че изгониха. Да, шеф. Слушай. А има ли глисти, такива неща? Глисти? Да. Няма глисти. А ти, Саша, ме разпитваш цял ден ли? Ето, аз ще държа за ръка. Ето, готово. Какво по-полази? Теб ще полази и мен. Да, бе! Ех, бъркаш, опитваш. Леле, как я стресира! Мали, ще ми се да пръст. Той е трол. Няма да ти заде пръст. Не знам какво е това. Това нямаше. Аха. Да, ме бе. Сега ще го дупнеше пищи. Това се ме проклепал животно. Се тумира. Да, ще понако. Дъхна си. Какво е? Плюшено мече. Какво бе страх? Отпаяте. Ама тия тролчи. Вие каква физиономия хванаха? Майко когато мила, това са 10 сантиметра, човек! Не, майко мила! Майко мила, това са 10 сантиметра! Еми... Кръга на майтапа, да бе! То добре, че е майтапа да си кажат истината. Той вика, мама, базикам се! Какво се базикаш, бе? Не ме заговаряй, бе! Не обичам да ме заговарят, не разбираш ли? Не обичам да ме заговарят! Аз 24-7 към гласът ми... Той вика, мама, базикам се! Като някой ме заговори. Какво се пазикаш, бе? Не ме заговаряй, бе! Аз, който говорех с трима човека от гласа ми. Една майка ми беше писала наскоро на едно дете. Възмутена как можело в мой клип аз да бъда толкова... Какво? Разсъблечен се едно, че видите ли детето и гледало... Порно. Голи мъже. Аха. Голи мъже. Викам, госпожо, на вашето дете какво прави с... Телефон. Телефона на 9 годинки, нали? в ръцете. Аз на 9 години не си спомням да съм бил с телефон. Сейм. Не, вие имате... вие възпитавате деца. Ми, аз не съм се в детски център работя като много възпитател. Добре казано. Старая се като цяло, нали, да не съм... То аз не се стараем, аз просто не съм пошъл човек и... но не виждам нищо лошо в това пък да се снимам сега, когато... имам някаква прилична форма, защо така да не се снимам. Много често се случва родителите да обвиняват криейтърите. Нали, включвам абсолютно всички хора, които създават някакво съдържание, независимо музиканти, влогъри или каквото и да било. Та, ние реално създаваме съдържание такова, каквото на нас не си иска да го представим. И аз ако съм решил цялото ми съдържание да бъде простащина, то родителят е човека, който трябва да спре детето си, нали, от това да гледа това съдържание, или поне по някакъв начин да му повлияе. Да, ако родителя просто е дал достъп на детето му до всичко в интернет, то песните на Галин определено са най-малко страшното нещо, което може да види там. Зори, правила ли си секс с мъж, който е над 20 години по-възрастен от теб? Да, ти признай, че си пада по по-опитни играчи. Не си се е бил човек. Значи аз не мога да смятам. Зори, след тази информация ще пия аз. Зори, правила ли си секс, който е над 20 години по-възрастен от теб? Да. На 60 е бил човек. Значи аз съм 25, не мога да смятам. Зори... Ау... Тя на 25, ама това кога ли го е направила? Не, когато е била с мъжа и предполагам, който значи още по-млада, сигурно. Ау... Как ли се е почувствал, чувайки тази информация? Айде, Гоши, я кажи. Тя ме казва първата си дума през 2300. Да. Чувствам се силен, здрав, як стабилен, кът си лабилен. Ма, Мария, ма, аз ти казвам, ти дете не е моето. Тръгна да рапира. Чичо, чичо. Защо ли имах чувството, че ще се извика чеченеца? Добре, че не го каза. Аз чакаща да кажа чеченеца. Ето, не бях единствения. Ами хората, тук ще приключваме с това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, искате още TikTok реакции, не забравяйте да разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Ба-бай и до утре!